На 86 годишна възраст почина патриархът на Българската православна църква и Софийски митрополит Неофит. Негово светейшество беше настанен в края на ноември 2023 година в болница с белодробно заболяване. Патриарх Неофит оглави Българската православна църква през 2013 година. В последните години той участва само в най-важните църковни служби и живееше заобиколен от изключително тесен кръг от хора, като неколкократно беше приеман в болница с различни оплаквания. Тленните останки на негово светейшество, българския патриарх и софийски митрополит Неофит бяха положени в параклиса Света Марина, който се намира в двора на Софийската митрополия. Митрополити отслужиха за упокойна молитва за негово светейшество. Погребението на главата на Българската православна църква ще бъде в събота, 16 март. Президентът Румен Радев отложи връчването на първия мандат. Вместо в петък това ще се случи в понеделник, 18 март. В тези дни на всеобщо смирение и преклонение пред паметта на патриарх Неофит, политическите страсти са неуместни. Затова отлагам връчването на мандата за съставяне на правителство за понеделник, обяви държавния глава. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира кончината на патриарх Неофит. Той го определи като свят и достоен човек. Борисов отказа да коментира политически теми днес, въпреки че текат тежки преговори, от които ще стане ясно бъдещето на кабинета. Председателят на Столичния общински съвет Светомир Петров свика извънредно заседание, за да обсъди ситуацията със сигурността в София. Заради инцидентите с участие на мигранти в заседанието участваха представители на МВР, СДВР, Държавната агенция за бежанците и дирекция сигурност. Американските въоръжени сили заявиха, че са унищожили 4 системи за въздушни безпилотни апарати и една ракета земя-въздух в контролираните от хутите райони на Йемен. Ударите са били нанесени, след като хутите са изстреляли противокорабна балистична ракета в Аденския залив. В Обединеното кралство има надежди за излизане от рецесията, след като последните данни показват, че икономиката на страната е отбелязала ръст през януари. Тя е нараснала с 0,2%, показват официалните данни на националната статистика, след спад на производството през предходния месец.